Тържествената церемония по връчването на дипломите на абсолвентите от випуск 2018 на факултета по математика и информатика се състоя в аулата на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Поглеждайки към вас от тази трибуна, ние смятаме, че сме ви подготвили добре. Тоест, вие сте готови да се реализирате в професията, която сте си избрали, независимо в кое направление, тъй като знаете, че ние имаме три направления в нашия факултет. Запазете това, което ви свързва до момента, а то е това, което сте преживели в факултета по математика и информатика и в Великотърновския университет. Продължавайте да използвате тези преживявания. Бъдете добри специалисти в професията, но не забравяйте да бъдете и добри граждани. 76-те абсолвенти на випуск 2018 на факултета по математика и информатика са постигнали среден успех отличен 5,52, като с отлична диплома са 15 възпитаници от образователно-квалификационна степен бакалавър и 26 от образователно-квалификационна степен магистър. С отличник на випуск 2018 са удостоени 4 бакалавъра и 9 магистъра, които получиха награди, предоставени от спонсора. Завършилите поздрави и бившият декан на факултета по математика и информатика, професор Георги Тодоров. За мен вълнението си остава в годините, затова защото се срещаме с вас, вече дипломирани бакалаври, магистри, и вие поемате по своя професионален, и не само професионален, по своя жизнен път от тук на сетне. Това няма да бъде лек, уверявам ви, но все пак, за да смекчите трудностите, ние може да си помогнете много. Позволете ми да се припомним една народна мъдрост, която гласи, че който не учи, няма да се получи. Но аз ще взема информатичен подход, ще взема отрицанието на тази поговорка и ще кажа, който не продължава да учи, то няма да се получи. Поуката от тази модифицирана народна мъдрост е в това, че вие не бива да спирате до тук. Вие имате определен обем от знания, но това са знанията към днешния ден. А утре, имате прекрасно, може да си представите какво ще бъде утре, тези знания няма да бъдат достатъчни. На церемонията почетна грамота и почетен диплом получи професор Олег Асенов за заслуги и принос в академичния живот на университета и за издигане и укрепване на неговия авторитет. Също така и фирма от София с благодарност за дарението, направено за Великотърновския университет на факултета по математика и информатика.